Бившият грузински президент Михаил Саакашвили, който бе експулсиран от Украина по обвинение, че искал да организира държавен преврат, пристигна в Полша, съобщи агенция ТАСС. По данни на граничната охрана на Украина, Михаил Саакашвили се намираше незаконно на украинска територия и затова бе върнат в страната, от която е влязъл в нарушение на украинския закон. По-рано партията на Саакашвили съобщи, че той е бил арестуван в луксозен ресторант в центъра на Киев от униформени мъже без отличителни знаци. Бившият президент на Грузия отначало бе съюзник на украинския президент Петро Порошенко, но впоследствие стана негов яростен противник. През юли миналата година Порошенко го лиши от украинското му гражданство, което му беше дал през 2015 година. По-късно Саакашвили остана без никакво гражданство. На 10 септември Саакашвили влезе насилствено в Украина от Полша, изтласквайки граничарите с помощта на стотици свои привърженици. Според украинската прокуратура, Саакашвили искал да организира нов Майдан, за да вземе със сила властта чрез негови поддръжници.